Посланието за днес, 5 ноември. Единствено и само любов. Заредете деня си с любов. Това е 31-а карта от картите на Хули Леонис. Любовта лекува. Ето и какво послание ни казва тази карта за всички нас. В настоящия момент се нуждаете единствено и само от любов. Нека всичко друго да отиде на заден план. Сега важните сте вие. Сега е правилният момент да си дадете любов. Направете го осъзнато. Направете нещо, което обичате. Направете го по начина, който ви прави щастливи. Едно прекрасно послание, което много често ние забравяме в нашето забързано ежедневие, да дадем сами на себе си внимание, сами на себе си любов, за да можем да даваме любов и на външния свят. Защото ако ние не сме заредени отвътре с любов, с енергия, с радост, с щастие, то няма да може да дадем и на околните, на нашето семейство, на нашите приятели, на нашите деца и на всички хора, които ни заобикалят. Това е най-прекрасната енергия на любовта. И това, което я подхранва, е да правим нещо осъзнато за себе си, дори и малко, защото точно в тези малките неща, в малките жестове на внимание към нас самите се крие огромен ресурс на любов, която зарежда нас и след това я даваме на околния свят. Аз съм Латинка Демирева, Бахов терапевт. Последвай ме за още полезни видеа.